계시지요. Нека заедно четем. 3-4. Затова аз, Павел, съм затворник за Исус Христос, заради вас, езичниците, понеже сте чули за настойничеството на Божията благодат, която ми е дадена за вас, че по откровение ми беше известена тайната, както ви писах накратко и по-горе, от което, като прочетете, можете да разберете моето проумяване на тайната на Христос. Амин. Амин. Христовата тайна, тайната, повторите. Христовата тайна. 어떻게 됐나시? Христовата тайна. 오늘 말씀이 아주 중요하기 때문에 Словото днес е важно. Така че 잘 듣고 нека да се 잘 вземем в 따라가기 ръце, 바랍니다. да слушаме внимателно. Алелуя. 말씀은 생명이고 Защото Словото е сила и живот. Алелуя. 삶을 바른 길로 И то ни води в прави пътеки. 아멘. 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 바울은 사역의 초기에 로마 감옥에서 에베소서를 기록했습니다. Когато апостол Павел е в Рим, той пише послание до ефесяните. 에베소서는 단지 에베소 한 교회를 위해서 보낸 편지가 И това 아니라 послание до ефесяните не е само до една църква. 당시 세상에 세워졌던 По него време по света има 모든 교회 различни църкви и това послание е до всички тях. 그리고 앞으로는 모든 세대의 모든 나라 모든 교회에 보낸 편지. И това всъщност е писмо изпратено и до всички църкви, които ще бъдат в бъдеще. 사도 바울은 우리가 잘 아는 것처럼 Знаем за 유대인 апостол Павел. 중에 유대인이요 히브리인 중에 히브리인입니다. Той е юдеин от юдеи, евреин от евреите. 그리고 유대교 안에서 바리새파에 속한 가말리엘의 제자였기도 В 합니다. юдаизма той е последовател на фарисейската секта и се учил при Гамалиил. 근데 당대 최고 학부를 졸업했던 바울의 입에서 아주 놀라운 고백을 해요. И този човек, който е учил най-висшето знание на времето си, той пише до ефесяните нещо невероятно. 우리의 구원이 어느 날 갑자기 예수 믿어서 된 것이 아니라 И той казва, нашето спасение не е така внезапно изведнъж. 이미 창세전에 예정되었던 일이 예수 안에서 이루어지게 되었다. Нашето спасение е в Исус Христос и е осъществено още преди създанието на света. 이방인들도 유대인들과 마찬가지로 예수 안에서 구원받기로 창세전에 예정됐다는 거예요. И са предопределени за спасение още преди създаването на света не само евреите, но и езичниците. 그리고 이방인들 유대인들과 똑같이 하나님의 후사가 되고 성령을 주셨다는 거예요. Езичниците също като евреите, те стават сънаследници в Христос и те получават Святия Дух. 이 바울의 말을 우리는 뭐 지금 당연하게 그렇게 받아들이지만 Ние тези думи на Павел в наши дни ние ги приемаме като нещо съвсем нормално, естествено. 당시 사람들에게는 종교 계획을 일으키는 것 같은 아주 파격적인 놀라운 이야기였어요. Обаче думите на апостол Павел, изречени по негово време, са били напълно реформаторски, нещо, което съсипва всички други теории. 어떻게 유대인과 이방인이 동일할 수 있겠는가? И са казвали как е възможно евреите и езичниците да бъдат от едно естество. 유대인의 신분은 하나님께 선택받은 선민이고 Ние евреите сме избрания Божий народ. 이방인의 신분은 개나 돼지나 다름없는 천민에 불과했다는 거예요. А езичниците са една долна измет, те не са по-различни от псетата. 그런데 어떻게 동일하게 창세전부터 예정되었고 Как е възможно? 하나님의 후사가 될 수 있는가? Как е възможно езичниците също да са предопределени още преди създаването на света за спасение и те да са сънаследници в Христос? 그래서 당시 유대인들은 이 바울의 이 말을 절대로 받아들일 수가 없었어요. Тогавашните евреи по никакъв начин не са приемали тези думи на Павел.
지금도 인도에 카스트라는 신분제도가 남아 있어요. Сега и в наши дни в Индия съществува кастова система. 저 그림은 이제 인도의 카스트제도의 4가지 신분제도를 상징하고 있는데 Този слайд, който виждаме, представя кастите в Индия. 가장 낮은 계층의 신분은 불가침 천민이라고 합니다. Най-ниската каста се наричат най-низвергнатите. 이 천민들은 주로 배설물 청소하는 일, 시궁창 청소하는 일 그런 일만 해요. Най-ниската каста, те се интересуват, тяхната работа е само почистване на отпадъци и на отходни води. 그리고 걔는도 같은 신분끼리만 하지 다른 신분과 절대 못해요. И те се женят само в рамките на своята каста, не могат с друга каста да сключат брак. 그리고 지금도 여러분 잘 아시겠지 영국의 왕족이 일반 시민하고 결혼하게 되면은 Знаете, че в момента в Англия, ако някой от представител на кралското семейство се ожени за някой, който не е от кралска особа, трябва да се откаже от своето кралско потекло. 그러니까 시대가 많이 변했음에도 여전히 눈에 안 보이는 그런 신분 제도가 존재하고 있다는 거예요. Епохата се променя, но сякаш тази кастова система продължава да съществува. 지금도 유대인들은 И в наши дни 자기들만 евреите 하나님의 смятат, 거룩한 신부 선민이라는 те са 의식을 가지고 있다는 거예요. избрания и свят Божий народ. 그래서 바울의 이런 말에 유대인들이 분노하면서 바울을 죽이려고 했다는 거예요. Именно заради тези думи на Павел, евреите са били много разгневени и са искали да го убият. 바울은 민족의 배신자이다. И са казвали, Павел, той е изменник на народа. 나사렛 이단의 개수이다. Той е началник на назерейската секта. 천하를 어지럽히는 전염병자이다. Той е този, който развращава народа. 그래서 유대인들이 바울을 죽이려고 그렇게 했던 것이죠. Евреите затова са искали да убият Павел. 자, 2장 11절에 보면 그러므로 생각하라. Ако видим във 2 глава 11 стих, 너희는 그때 육체로는 이방인으로서는 육체 행한 할례를 받은 무리라. 칭언한 자들도 할례를 받지 않은 무리라. 칭함을 받은 자라. ето защо трябва да помните, че някога вие, родените езичници, наричани необрязани от онези юдеи, които наречат себе си обрязани, тяхното обрязване е нещо, което самите те 지금 извършват. 바울이 이 편지를 읽게 되는 에베소 교회에 말하기를 Какво казва апостол Павел на евреите в Ефес? 너희가 생각해 보아라. Помислете внимателно. 너희가 하나님도 예수님도 모를 때에는 육체적으로는 이방인들이었는데 В миналото вие също бяхте необрязани езичници по плът. 이제 너희가 할례를 받아 유대인과 동일하게 할례 받은 자로 신분이 바뀌게 되었다는 거예요. Вашия статут вече е на обрязани. 벌써? 예, 소년 다윗이 골리앗을 보고 욕할 때 뭐라고 말했어요? Какво казва Давид към Голиат? 할례 없는 이방인이라고 욕을 했던 것이죠. Давид, първите му думи за Голиат са този необрязан филистимец. 그러니까 다윗이 어린 소년 다윗이 골리앗 장군을 향해서 마치 짐승처럼 취급하면서 욕을 했던 것이죠. Самия Давид като малък счита този необрязан човек Голиат за като някакъв звяр. 당시 이방인 크리스찬들을 할례가 없는 사람들인데 Християните, които са приели Христос, които не са от евреите, те са необрязани. 이제는 이제 할례 대신 세례를 받게 된 것이지요. Но те са се кръстили във вода вместо обрязване. 세례를 받으면 거룩한 하나님의 선민으로 이제 인정을 받게 된 것입니다. Така че чрез водното кръщение те се считат от обрязания избран Божий народ. 그래서 바울은 그 말을 하는 거예요. Това им казва Павел. 이제 너희가 할례를 받아 유대인과 동일하게 할례 받은 자로 신분이 바뀌게 되었다는 거예요. Вашия статут на езичниците, повярвали в Христос, е същият като на обрязаните евреи. 여러분 따라하십시오. Нека да повторим. 나는 하나님의 선민이다. Аз съм избрания Божий народ. Аз съм избрания Божий народ. 이처럼 우리의 신분이 예수 안에
유대인과 동일하게 바뀌었다는 거예요. Това е нашия статут, променен в Христос, същия като на евреите. 자, 2장 12절 같이 읽겠어요. Нека да прочетем заедно в Ефесяни 2 глава 12 стих. 그래, 첫째. В онова време бяхте без Христос, отлъчени от Израилевото гражданство и чужди на заветите на обещанието, без да имате никаква надежда и без Бог на света. 당시 바울이나 유대인들의 눈에는 이방인들이 어떻게 보이느냐 하면 Как са гледали евреите на езичниците по него време? 인도에서 가장 낮은 신분인 수드라인데 В Индия най-низката каста се нарича Судра. 천민 중에 천민들이에요. Това са най-низшата класа. 그럼 이런 천민들은 이 세상에 살아갈 소망이 전혀 없는 것이에요. Хора, които живеят в този свят без никаква надежда. 그들에게 소망이 있다면 빨리 죽어서 다시 태어날 때 다른 신분으로 태어나는 거예요. Единствената надежда на тази най-низша каста е да умрат и после да се преродят в някоя по-висша каста. 근데 유대인들의 눈에서 이방인들이 어떻게 보이느냐 В 하면은 очите на евреите как се изглеждали езичниците? 마치 이 불같은 천민처럼 Като 그런 най-низгодната 눈으로 보이는 каста. 거예요. Като най-низшите. 왜냐하면 소망도 없지, Защото нямат надежда, 하나님도 모르지. не познават Господа. 그러니까 짐승 똑같은 짐승처럼 그렇게 보인다는 거예요. Нищо по-различно от псетата. 자, 2장 13절 같이 한번 Да 읽겠어요. прочетем заедно 2 глава 13 стих. 그래, четири. Но сега в Христос Исус, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христос, защото Той е нашият мир, който направи двете едно и събори средната стена, която ги разделяше. 아멘. 예수님은 우리의 합편이십니다. Исус Христос е нашият мир. 무슨 합편이냐 하면은 유대인과 이방인을 하나 되게 있다는 거예요. Да слее в едно езичници и евреи. 중간에 가로막고 있는 담을 예수의 피로 허물어서 하나 되게 했다는 것입니다. Чрез кръвта на Исус тази средна стена, която разделя евреи от езичници, е премахната. 그 인도에서 가장 낮은 신분 천민일지라도 Например, както в Индия може някой да е от най-низшата 예수 класа, 믿고 но в 하나님의 Христос, 교회 공동체 안에 들어오게 되면 когато влезе в Божията общност, църквата, 이제는 더 이상 천민이 아니라 하나님의 거룩한 자녀가 되는 것이죠. вече не е ниша класа, а избран Божий народ. 그처럼 예수의 피로 모든 담을 중간에 가로막고 있는 담을 허물어버리고 Исус Христос със своята кръв събори тази средна стена. 이제 한 가족 예수 안에서 하나님의 한 가족으로 신분이 바뀌게 됐다는 거예요. И вече в Христос статута е на едно семейство. 아멘. 아멘. 2장 15절 같이 아멘. Да 읽겠어요. прочетем 2 глава 15 стих. четири. Като в плътта си унищожи враждата, т.е. закона с заповедите му, изразени в постановления, за да създаде в себе си от двата един нов човек и така да вътвори мир. 아멘. 아멘. 아주 중요한 말씀이죠. Много важно слово. 이 말씀은 율법 전체를 다 폐하셨다는 말씀이 Това 아니라 не означава, че Исус Христос със своята кръв е разрушил всякакъв закон и всякакви постановления. 그래서 잘못하면 오해를 해요. 이 Ако 말씀을. гледаме само това слово, ще има недоразумение. 법정으로 기록된 온수된 율법이 뭐냐 하면은 Какво се има предвид тук в този контекст за закона с заповедите му, изразени в постановление? 이방인과 유대인 사이에 온수되도록 하는 차별법이 있었다는 거예요. Този закон, който разделя евреи от езичници. 예수님께서 십자가에 피 흘리심으로 그 차별법을 허물어 폐지했다는 거예요. Исус със своята кръв, той разруши този закон, който отделяше евреите от 그리고 езичниците. 그 둘을 예수 안에서 살아있는 새 사람을 지어서 합평하게 했다는 것입니다. За да може тези две страни да имат мир
в Христос. 쉽게 말하면 이방인과 유대인 사이의 차별법이 딱 맞고 있었는데 Имало е закон, който е отделял евреи от езичници. 예수님이 율법을 폐기한 것이 아니라 Исус не премахва закона 예수님 자신의 육체를 в пътя си. 폐기시켰다는 거예요. Той унищожи тази вражда. 그래서 율법은 그대로 있고 Законът продължава да съществува. 사실 율법은 바뀐 것이 하나도 없어요. Нито една точка от закона не е премахната. 율법은 이방인들과 한 번도 온수된 적이 없다는 거예요. В закона никъде не се визират езичниците като наши врагове. 왜냐면 율법은 하나님의 말씀이고 Законът е Божието Слово. 또 우리 인간에게 아주 유익한 법이라는 거예요. Божият закон е полезен за нас, хората. 그래서 율법은 신약 성경이나 구약 성경이나 이웃을 사랑하라 또 온수를 사랑하라고 가르치고 있어요. Целият закон и в Стария и в Новия Завет получава да обичаш Бог и да обичаш ближния си както себе си. 그래서 율법은 우리를 유익하게 하는 것이지 우리를 해롭게 하는 것이 아니라는 Той 거예요. не ни наврежда по никакъв начин. 그리고 여기서 원수라는 것은 И за какво се говори тук? За каква вражда? 유대인과 이방인 사이에 가로막고 있는 담을 말하는 거예요. 담. Това е стената, която разделяла евреите от езичниците. 이 원수되게 했던 담을 예수 십자가로 소멸시켜 버렸다는 Тази 것입니다. стена, която е създавала вражда между евреите и езичниците, на кръста Исус Христос е разрушава. 그래서 그 둘을 하나 되게 하고 그래서 하나님과 화목하게 했다는 거예요. Тези две страни да бъдат единни и да има мир между тях. 이해가 됐어요? 할렐루야. 사실 저나 여러분들 다 이방인이었던 Всички ние сме били езичници, 그런데 예수 안에서 но в 이제 Христос 유대인처럼 ние сме като юдеите, ние сме единни 하나님을 아버지라. и можем да наричаме Бог наш Отец. 할렐루야. 할렐루야. 자, 16절 같이 Да 읽겠어요. прочетем заедно 16 стих. 그래, И в едно тяло да примири и двата с Бога чрез кръста, като уби на Него враждата, и като дойде благовества мир на вас, далечните, и мир на близките, защото чрез Него и едните и другите имаме достъп в един дух до Отца. 아멘. 한 성령 안에서 유대인과 이방인 크리스찬들이 어떻게 했어요? 아버지께 나아가게 됐다는 거예요. В един дух евреите християни и езичниците християни могат да бъдат заедно и да стигнат до Отца. 그래서 성령의 역사는 하나 되게 한다는 거예요. Делото на Святия Дух какво е? Да ни прави единни. 아멘. 그래서 성령의 역사는 Ако 항상 Святия Дух 하나가 돼요. действа, 하나가. има единство. 아멘. 할렐루야. 아멘. 반대로 И обратно. 마귀가 역사하면 Ако Сатана 또 действа, 분리가 일어나는 거예요. има разделения. 그래서 우리는 항상 성령의 역사가 일어나도록 간구해요. Нека винаги да се молим Святия Дух да действа. 아멘. 아멘. 19절 19 стих. 그래, четире. И така, Вие не сте вече странници и чужденци, а сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство. 할렐루야. 아멘. 아멘. 이방일지라도 예수 안에 있으면 Ако ние сме езичници, но сме в Христос, 아브라함과 이삭과 야곱처럼 거룩한 하나님의 가족이. ние сме святото Божие семейство, също като Авраам, Исак и Яков. 할렐루야. 할렐루야. 20절 같이 읽겠어요. 20 стих да прочетем заедно. 그래, четире. Защото сте съградени върху основата на апостолите и пророците, като сам Христос Исус е крайъгълен камък, в когото сглобено цялото здание расте за свят храм в Господа, в който вие също се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. 아멘. 우리 교회는 예수 그리스도 반석 위에 세워진 교회입니다. Църквата ни е основана върху канарата Исус Христос. 이 반석은 예수님이시고 Като канарата е Исус. 또 베드로 그리고 우리는 하나하나의 백돌이에요. 백돌. Канара, Петър. Ние всеки един от нас е камък. 예수님의 반석 위에
하나하나의 벽돌이 모여서 교회를 세워나가는 거예요. И ние като живи камъни вградени в тази скала сме църквата. 교회는 성령이 거한다고 해서 성전이라고 부르는 것입니다. Църквата, понеже е обиталище на Святия Дух, това е свято място. 우리는 예수 안에서 В Исус Христос. 하나하나의 벽돌이 되어서 Всеки един е камък. 근데 그냥 벽돌이 아니라 И то не е просто камък. 리빙스턴 살아있는 벽돌이 있다는 거예요. Ние сме живи камъни. 그래서 살아있는 벽돌 하나하나가 모여서 всеки един жив 하나님이 камък 그 се 안에 събере с Бог, 성전을 지어가는 것입니다. създава Божието свято място. 그래서 교회는 할렐루야. 혼자 신앙생활하는 거 아니에요. Църквата не е някой, който сам си живее живот на вяра. 성도의 교제가 이루어져야 돼요. Трябва да има общение на светиите. 아멘. 아멘. 성도의 교제로 서로 사랑하고 서로 Чрез общение 섬기고. на светиите, в което има радост, любов. 그러니까 성도의 교제가 이루어지는 것이 교회요. 그것이 하나님의 뜻이라는 거예요. Църквата е мястото, където има общение на светиите. Това е Божията воля за нас. 아멘. 아멘. 그래서 철도 신앙생활 혼자 하는 것이 아니에요. Живота на вяра не се живее в никакъв случай сам. 뭐 어떤 사람은 집에서 자기 혼자서 기도하고 혼자서 말씀 읽고 혼자서 예배 드린다 그래요. Много хора казват, ами аз вкъща си се моля, аз вкъща си се покланям на Господа. 그건 특별한 때 어디 감옥에 있을 때나 това 코로나 때가 들 때나 그럴 때 하는 거고. Това може да се случи само в конкретни случаи, ако някой е в затвора или е по време на коронавирус. 아니 저는 군대 있을 때도요 혼자 예배 드리지 않았어요. Но аз дори в казармата, като бях, не си водих живота на вяра сам. 저는 군대 생활을 최전방 그 첫째 그 그라인자에서 근무를 했는데요. Аз когато влязох в казармата, бях в граничните войски. 밤에 근무를 해요. 밤에. И цяла... 총들 밤에 지키는 거예요. Обикновено нощем ние трябваше да бъдем наряд. цяла 밤새도록 нощ да обикаляме. 이 처소에서 1시간 있다가 또 20처소 1시간 이렇게 계속 옮겨가면서 밤새도록 그렇게 근무를 해요. Трябваше цяла нощ ние да служим, като прекарваме по един час на определена станция. 그거 오후에 잠자고 Да спим сутрин, 또 오후에는 이제 또 훈련을 해요. след обед имахме тренировки 그리고 밤에 또 근무 쓰고. и нощем да работим. Да сме 그리고 наряд. 뭐 개인 시간도 없고 예배 드릴 시간이 없어요. В такава ситуация нямаш лично време, нямаш време да се покланиш. 근데 신앙생활을 해야 되잖아요. обаче трябва да продължиш живота си на вяра, нали? 그럼 신앙생활 어떻게 해야 남들 잘 때 일어나서 크리스찬들 깨워서 같이 예배 드리는 거예요. И какво правихме тогава? Докато другите спяха, ние християните се будихме един друг, за да се покланим. 다른 예배당이 없으니까 식당에 모여서 нямаше място църква, място за поклонение, ние отивахме в столовата. 그렇게 남들 잠자는 시간에 크리스찬들끼리 모여서 하나님을 찬양하고 기도하고 예배드리는 것이 바로 교회라는 거예요. хвалихме Бога, молихме се, покланяхме се. Това беше църква. 이걸 뭐 성도의 교제라고 하는 거예요. Това се нарича общението на светиите. 성도의 교제를 통해서 서로 도와주고 чрез общението на светиите ние се помагаме. 이렇게 세워주고 Ние се привдигаме, за да не паднем. 밀어주고 끌어주는 것이 신앙생활이라는 거예요. Това е живота на вяра, ти да подбутваш или да притегляш другия. 아멘. 그래서 우리가 서로 도와줘야 돼요. Нека да си помагаме взаимно. 아멘. 아멘. 3장 1절입니다. 3 глава, първи стих. 이러므로 그리스도 예수의 일로 너희 이방인을 위하여 같은 자 된 나 바울이 말하거든. Това е причината аз, Павел, да съм затворник за Христос Исус, заради вас, езичниците. 바울은 무슨 잘못해서 감옥에 갇힌 것이 아닙니다. Павел не е в затвора заради някаква своя грешка. 그는 그리스도의 일, заради 다시 Христовото 말하면 дело. 이방인들에게 복음을 전하는 일로 갇히게 됐다는 거예요. Той е в затвора, защото споделя Христос Евангелието на езичниците. 이방인들은 어디서 왔으면 무엇을 위해 살며 어디로 가는지 모르면서 그렇게 살아가는데 Езичниците са хора, които не знаят откъде са дошли, какво правят на земята и какво ще стане с тях. 그들이 전도를 받아서 하나님을 알고 예수님을 알게 되고 Но чрез благовестието те приемат Исус Христос, познават Господа 교회 공동체 안에 들어오게 되었다는 и 거예요. влизат в Христовата общност, църквата. 그런데 이방인들이 교회에 다니게 된 그 일 때문에 바울이
갇히게 됐다는 И 거예요. Павел е в затвора заради това дело, което върши сред езичниците. 그러나 바울은 그 일 때문에 부끄러워한 것이 아니라 И Павел не се срамува от това, което върши. 오히려 감격하며 고백합니다. Напротив, той се впечатлен споделя. 그리스도 예수의 일로 너희 이방인을 위하여 갇힌다 된다. 바울은 Че той е затворен за Исус Христос заради вас, езичниците. 바울은 이 말을 하면서 너무 감격이 올라와서 눈물이 나서 말을 다 맺지 못하고 И Павел дори не завършва фразата. Явно е бил толкова трогнат и просълзен. 한참 동안 머뭇거리다가 마음을 추스르고 난 다음에 또 이렇게 말을 합니다. Най-вероятно спира, трябва да се овладее и след това продължава. 이전에 너희를 위하여 내게 주신 하나님의 그 은혜의 경륜을 너희가 들었을 Вие 것이다. сигурно сте чули за това дело, което Бог ми даде чрез своята благодат за ваша полза. 물론 우리는 이러한 말씀들을 뭘 당연한 것으로 하나님의 은혜를 당연한 것으로 그렇게 받아들이고 있습니다. Ние в наше време това го приемаме като съвсем нормално, естествено, че това се вреда на нещата. 근데요, 당시에는 하나님의 은혜는 아무에게 주어지는 것이 아니었어요. Хората не са смятали, че Божията благодат е за всеки. 하나님의 은혜는 유대인들에게만 해당되는 이야기였어요. Смятали са, Божията благодат е само единствено за евреите. 그런데 하나님이 이방인도 똑같이 인격적으로 대우를 해주시다는 거예요. Обаче какво става ясно, че Бог се отнася като личности и към езичниците? 지금 얼마나 놀라운 사건입니까? Колко невероятно е това нещо. 아니 하나님 우리를 인격적으로 대우하시구나. 유대인처럼 똑같이. Езичниците стигат до извода, Господ се отнася към нас като към личности, по същия начин както и към евреите. 짐승으로 취급하지 않고 Бог не се отнася към нас като 개돼지로 псета, 취급하지 като 않고 към зверове. 인격적인 사람으로 나를 대우하구나. Бог се отнася към мен, езичника, като към човек, на личност на 그것을 става. 가장 먼저 깨달은 사람이 사도 바울이었다는 И кой е 거예요. първият, който го осъзнава това? Апостол Павел. 하나님이 이방인들을 이렇게 사람으로 приема 대우하구나. и се отнася към езичниците като към хора. 아니 이 말이요 우리가 듣기는 당연한 건데 사실 그렇지 않다니까요. За нас това е толкова естествено, обаче на него време не е било. 제가 여기 처음 왔을 때요 사람들이요 Аз когато за първи път дойдох в България, 먹고 살 것이 길이 없어서 여기까지 왔느냐 사람들이 놀리고 그러더라고요. хората ми се подиграваха от начало и казаха, дошъл си тук, защото нямаш къде други да си 야, спрявали. 기타리스키 왔다고 막 뒤에서 욕을 하고요. Много често са ме хулили и казвали, ето китаец, какво прави тук? 그러니까 그런 차별이 있다니까 차별이 눈에 안 보이는 차별이 있어요. Усеща се една разлика, една дискриминация. 아니 우리가 기독교 역사가 100년이 넘는데 Ние християните, ние в 저 아시아에서 무슨 뭐 누가 뭘 가르친다고 우리를? 우리에게? българите казват, ние имаме хилядолетна история на християнство, а пък някакъв азиатец тук дошъл, какво ще ни научи? 그런 차별이 있다니까 있어요 여전히. Все още има тази дискриминация. 그런데 놀랍게 바울이 깨닫기를 Павел обаче какво се казва? 하나님께서 이방인들을 사람으로 대우하신다는 거예요. Бог се отнася към езичниците като към хора. 그걸 깨달은 바울의 세계관, 역사관, 가치관이 완전 바뀌어버렸어요. Това променя напълно неговия светоглед и гледната му точка за историята. 그러니까 바울의 삶이 완전 다른 사람으로 거듭나게 된 거예요. Това напълно променя живота на Павел. 우리가 예수님을 믿는다면 정말 바울처럼 이렇게 거듭나야 한다는 거예요. Точно такава промяна протича и в нас, каквато е била и в Павел. 우리의 삶의 가치관, 역사관, 세계관 이런 것들이 예수 그리스도의 중심으로 완전 새롭게 바뀌어야 한다. Когато ние повярваме в Христос, напълно трябва да се промени нашата гледна точка за историята, за ценностите, както на Павел. 이런 변화가 어떻게 가능했느냐? Как е възможно такава промяна да протече в нас? 3절, 4절 Да видим 3 и 4 стих. 3절. 3 стих. 3, 4.
че в откровение ми беше известена тайната, както ви писах накратко и по-горе, от което, като прочетете, можете да разберете моето проумяване на тайната на Христос. 바울이 머리가 좋아서 그리스도의 비밀을 깨닫는 것이 아니에요. Павел не открива Божията тайна, защото е много умен. 하나님께서 계시해 주셔서 알게 되는 거예요. Той разбира по откровение от Господа. 이 고차원적인 계시를 받아서 기록한 편지이었기 때문에 이것이 성경이 될 수 있었던 거예요. Именно заради това невероятно знание, откровение, което е дадено на Павел, това послание към ефесяните се превръща в част от Библията. 성경 안에는 많은 비밀이 있는데 Библията има много тайни, 그 비밀이 예수 안에 다 감춰져 있다. които са скрити в Христос. 예수 안에 감춰진 이 비밀은 사탄도 모르고 천사들도 모르고 Тайните скрити в Христос са неизвестни за Сатана. 본디오 빌라도도 헤롯 왕도 제사장도 서기관도 바리새인도 유대인도 아무도 몰라요. Никой не знаеше, не разбираше тези тайни, нито Пилат, Понтийски Ирод, фарисеите, садукеите, евреите. 예수님의 제자도 가룟 유다도 몰랐어요. Нито Юда Искариотски, нито учениците на Христос. 그들의 생각은 예수님을 죽여서 땅에 묻어버리면 끝이 나는 줄 생각했다는 И какво 거예요. мислеха повечето, че като убият Христос и го погребат, това е край. 그들은 예수 안에 대속과 부활이 있다는 것을 전혀 알지 И 못했습니다. изобщо не разбираха, че в Христос ще има възкресение и наследство. 예수 안에 유대인과 이방인이 한 몸이 되고 후사가 된다는 것을 전혀 알지 못했어요. Изобщо не знаеха тази тайна, че в Христос евреите и езичниците стават едно, наследници на Христос. 사탄도 모르고 천사도 모르고 아무도 몰랐다는 거예요. Нито Сатана го знаеше, нито пък ангелите го знаеха. 그런데 Но 바울, 베드로, 이 Петър, 요한 사도 요한, 이 몇 사람이 이 놀라운 няколко души проумяха тази тайна. 이해가 됐어요? Разбирате ли? 그들이 알았기 때문에 우리가 그 놀라운 은혜를 받고 있는 거예요 지금. Ние в момента получаваме тази невероятна благодат. Амин. Да Алелуя. прочетем заедно 5 стих. 그래. Която в други поколения не беше известена на човешките синове, както сега се откри на неговите свети апостоли и пророци чрез духа. 사도들에게 선지자들에게 성령께서 계시해 주셔서 그들이 알게 됐다는 거예요. Те разбраха едва когато получиха откровение от духа. 지금도 말씀을 우리가 들을 때 Ние сега, когато слушаме Божието слово, 성령께서 계시해 주는 것만 우리가 깨닫게 돼요. ние откриваме само това, което Святия Дух ни открива. 아멘. 같은 자리에서 말씀을 듣는데 Може да сме заедно, 놀랍게도 성령께서 각자에게 계시해 주는 것만 깨닫는다는 거예요. слушаме едно и също слово, обаче всеки разбира само това, което Святия Дух му открие. 그러나 성령의 계시가 없으면은 Ако липсва това откровение от духа, 아무리 똑똑한 유대인일지라도 дори най-умният 하나님의 еврей 뜻을 깨닫지 못해요. не може да разбере каква е Божията воля. 그러니까 선지자라고 할지라도 우리 някой да е пророк, 성령이 계시해 주는 것만 깨닫는 거예요. той разбира само това, което му дава духа като откровение. 그러니까 선지자라고 다 아는 것이 아니에요. Не всеки е пророк. 모세 오경 5건 그 10번만 하나님께서 계시해 주었기 때문에 그것만 아는 거예요. Свещениците знаеха като откровение само петокнижието на Моисей. 그 이상은 몰라. Нищо повече не познавах. 그래서 모든 선지자에게 하나님께서 계시를 해 주셨는데 Бог дава откровение. 그 계시가 다 부분적으로 한 조각 계시해 주신 거예요. Което е частично. отделни части. 그 조각조각 그 계시가 기록으로 남은 것이 구약 성경이에요. И това, което Бог е откривал в старите времена на пророците, това се е събрало заедно в Стария Завет. 여기에 대해서 선지자의 글에 대해서 히브리 기자가 이렇게 말을 합니다. И писателя на посланието към евреите какво казва? 히브리서 Евреи, първа глава. Величието на въплатения Божий Син Бог
който в многобройни частични откровения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез Сина, когото постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете. 아멘. 할렐루야. 아멘. 그러니까 하나님께서 구약의 선지자들에게 전부 다 계시해 준 것이 아니라는 거예요. Какво означава това? Че Бог не е дал пълното откровение на старозаветните пророци. 여러 부분과 여러 모양으로 다시 말하면 퍼즐 한 조각씩을 계시해 줬다는 거예요. Многобройни частични откровения, или казано с други думи, по една частичка от пъзелчета. 모세의 글과 선지자의 글이 하나하나의 퍼즐 조각이라는 거예요. Тоест, книгите на Моисей и на пророците са частици от пъзела. 근데 그 조각들이 예수 안에서 조립되고 완성이 이루어지게 됐다는 И 거예요. къде става цялата картина, къде се събират всички части на пъзела? В Христос. 그래서 바울이 예수 안에서 완성된 이 놀라운 비밀을 알고 에베소서를 기록에 남겼다는 거예요. И Павел, виждайки събирането на частите от пъзела в Христос, написва това послание към 물론 바울이 성령의 계시를 받아서 13권의 책을 남겼죠. Павел, получавайки откровение от духа, написва 13 послания. 그렇다고 해서 그가 다 아는 것은 Но 아니고 това също не означава, че той е познавал всичко. 그도 여전히 부족한 부분이 있는데 정말론이에요. И тази част, която не му достига, това е откровението. 그래서 Това е край на света. 그래서 사도 바울이 남긴 정말론은 퍼즐의 한 조각이었던 것이죠. Тази част за края на света, която оставя апостол Павел в посланията си, е само една част. 정말론의 큰 그림은 성령께서 사도 요한에게 안성하도록 계시. Светия Дух е открива на апостол Йоан. 그래서 우리가 성경을 읽을 때 Когато четем 부분적으로 Библията, 보면 нека да 안 돼요. не бива да четем само частично. 창세기부터 От битие до откровение. 보는 눈이 있어요. Трябва да можем да имаме този цялостен поглед. 아멘. 할렐루야. 자, 에베소서 다시 넘어가겠어요. Нека да минем пак към 3장 6절입니다. 3 глава 6 стих. 3장 6절. 드레. А именно, че езичниците са сънаследници и са от същото тяло и са съпричастници на обещание в Христос Исус чрез благовестието, на което станах служител според дара на Божията благодат, който ми е даден според действието на Неговата сила. Амин. 따라하세요. 함께 상속자가 되고. Нека да повторим. Ние сме сънаследници. Ние сме сънаследници. 함께 지체가 되고. Ние сме от същото тяло. Ние сме от същото тяло. 함께 약속에 참여한 자가 되었다. Ние сме съпричастници на обещанието. Ние сме съпричастници на обещанието. 이방인들도 이방인 크리스찬들도 유대인과 동일하게 예수 안에서 이런 은혜를 받게 되었다 그거예요. Като евреите християни получават същата благодат. 아멘. 할렐루야. 아멘. 아멘. 저 여러분 다 하나님의 은혜를 받았어요. Всички ние сме получили Божията благодат. 아멘. 그럼 이 세상에서 이것보다 더 큰 복은 없어요. Няма по-голямо благословение от това в този свят, нали? 할렐루야. 최고의 축복이 뭐냐? Кое е най-голямото благословение? 유대인과 동일한 하나님의 은혜를 받게 됐다는 거야. Да получи същата благодат, която получиха и евреите. 상속자가 되고 지체가 되고 약속에 참여한 자가 Да си от същото 되었다. тяло и да си в същото обещание. 이거보다 더 큰 축복이 있어요? Има ли по-голямо благословение от това? 없다니까. 좀 물질 가지고 뭐 부자가 되고 무슨 재산이 많아지고 그건 아니에요. 그건 그런 아니에요. Да си благословен на това, че имаш малко повече имот, че имаш повече неща, това не е всичко. 그건 잠시 우리가 이 땅에 살 때 좀 잔치 가지고 놀다가 다 떠날 때는 다 버리고 가는 За малко 거예요. неща, с които ти се забавляваш на тази земя, обаче когато си тръгнеш, оставаш всичко. 영원한 것이 뭐냐? Кое е вечното?
하늘의 사무소가 있다는 하늘의 да 사무소. имаш наследство в небесата. 아멘. Алелуя! Алелуя! 우리는 그리스도의 지체가 됐다는 거예요. Ние сме части от Христос 우리는 하늘의 약속에 참여한 자가 됐다는 и 거예요. участваме в небесното обещание. Алелуя! 이 Амин! 영원한 복을 우리가 받아. Ние сме получили това вечно благословение. 아멘. 믿으면 크게 아멘하세요. Ако го вярвате това, кажете високо амин. Амин! 3장 7절입니다. 3 глава 7 стих да прочетем. 3장 7절, 3. На което станах служител според дара на Божията благодат, който ми е даден според действието на Неговата сила. 사도 바울의 고백이에요. Това е изповедта на апостол. 하나님의 은혜의 선물을 따라 내가 하나님의 일꾼이 됐다는 거예요. Аз станах служител на Божията благодат чрез действието на Неговата сила. 그래서 교회에서 사역하는 모든 사역자들은 이 하나님의 은혜의 선물을 받은 거예요. Ние, които сме служители в църквата, всички сме получили това в дар от Божията благодат. 아멘. 그러니까 아멘. 교회 직분을 맡았다는 것보다 우리가 큰 복은 없어요, 사실은. Всъщност, наистина толкова благословено, блажено ти да имаш служение в църквата. 자, 바울이 Алелуя! 처음엔 예수님을 모를 때는 잘 모를 때는 Павел в началото, когато той не познава добре Христос, 가마리엘 제자로서의 엘리트 의식이 아주 강했던 그런 사람이었습니다. той се е смятал така за елит, човек, ученик на Гамалиил. 바울은 사실 그 당시에 최고 엘리트 집단에 속한 사람이었어요. Да, Павел наистина е бил от най-висшия елит по него време, от Гамалииловото, от учениците на Гамалиил. 그래서 그가 처음에 고린도전서, 고린도후서 그리고 갈라디아서를 쓸 때만 해도 이 엘리트 의식이 가득했습니다. Така че в посланията в 1 Коринтини, 2 Коринтини, Галатяни, ние все още виждаме остатъци от това мнение, че за превъзходство в 그때 него. 이제 바울이 뭐라고 말하느냐? Какво казва Павел? 내가 지극히 큰 사도들보다 조금 더 부족하지 않다. Че не съм по-долу от апостолите. 말이 뭐 짧아. 그때 가장 지극히 큰 사도가 누구예요? Кой е най-големият апостол? 베드로, Петър. 요한, Това са били Петър, Иван, Яков. Яков. 그러니까 그들과 내가 경쟁 올 때 그들보다 내가 부족하지 않다. 너 부으면 너 받지. И апостол Павел заявява ясно, аз не съм по-долу от тези именитите апостоли. 근데 바울이 사역하면서 обаче, 세상을 течение на 보는 времето, 안목이 바뀌기 시작해. докато служи, той започва да променя своя светоглед. 그리고 이방인을 향한 하나님의 비밀을 계시를 받고 난 И след 다음부터 като получава това откровение, че той трябва да бъде служител сред езичниците, 점점 더 많은 지식이 малко по 쌓이면서 малко той придобива още повече знание. 바울의 의식이 점점 바뀌면서 점점 더 겸손하게 된 거예요. Неговия светоглед е ставал по-смирен. 그리고 내가 아는 것이 할렐루야. 전부가 아니구나. И осъзнава, това, което аз го знаех, не е всичко. 그러면서 나는 지극히 작은 자다. 자기를 낮춰요. И той смирява себе си и казва, аз станах най-малки. 자, 50 8 стих. тре. На мен най-нищожния от всички светии се даде тази благодат, да благовествам сред езичниците неизследимото богатство на Христос. 아멘. 아멘. 그러니까 고린도 전서후서가 처음에 나온 책이고 Първите книги, които пише Павел, са първо и второ Коринтияни. 에베소서는 이제 바울이 순교할 당시 한 30년이 지나서 나온 책이에요. Ефесяни написва 30 години по-късно, малко преди мъченическата си смърт. 그러니까 30년 차이에 바울의 인생관 가치관이 완전 바뀌게 됐다 그 За 말이에요. 30 години се променя коренно светогледа, гледната точка за ценностите на апостол Павел. 최고의 엘리트 의식을 가졌던 그가 Този, който се е смятал за най-висшия елит. 하나님의 은혜를 받으니까 어떻게 바뀌었습니까? Как се променя той след като приема Божията благодат? 모든 성도 중에서 지극히 작은 자보다 더 작은 자라고 자기를 맞췄다는 거예요. Той смирява себе си и казва, на мен най-нищожният от всички светии.
이 바울의 고백은 뭐 가장 뜻이 아니에요. 진짜 И 진짜. тази изповед Павел не я дава просто е така проформа. Това е истинското му намерение. 그러면서 그가 고백하기를 Изповядва. 이 은혜를 주신 것은 청량할 수 없는 그리스도의 풍성함을 이방인들에게 전하게 하시라고. И на мен ми се даде тази благодат да благовествам сред езичниците неизследимото богатство на Христос. Амин. 아멘. Амин. 아니 이 말이 무슨 말이냐면은 잘 Какво означава това? 들어보세요. Слушайте внимателно. 그 당시만은 다른 사도 바울 외에는 다 유대를 떠나지 않았어요. По негово време дори освен Павел всички други апостоли служиха 나는 сред евреите. 유대인이야. И те смятаха за себе си, аз съм си 나는 юдеин. 하나님의 선민이야. Аз съм избрания Божий народ. 나는 유대인들에게만 복음을 전할 거야. И аз ще благовествам само на евреите. 대부분의 사도들은 그런 생각을 하고 있었다는 거야. Точно това смятаха повечето апостоли. 근데 사도 바울은 얼마나 하나님의 비밀을 계시를 받고 낮아졌던지 Обаче апостол Павел разбра, проумя Божията тайна и толкова се смири. 지금까지 자기들이 개돼지로 여겼던 그 이방인들에게 들어가서 복음을 전했다는 거예요. Че отиде сред езичниците, които евреите смятаха за псета, и на тях им благовества. 이거 보통 사건이 아니라는 И 거예요. това не беше нещо толкова тривиално. 엄청난 변화된 사건이에요. Огромна промяна. 저는 참 감사하게도 Аз съм много благодарен, 유럽 땅에 와서 선교사로 들어와서 복음을 че съм мисионер тук в Европа. Халелуя. 물론 Амин. 처음에는 많이 무시 차별되고도 많고 무시 많이 Да, много са ме презирали, много дискриминация е имало към мен. 근데 이제 또 어떤 선교사들은 저기 아프리카나 някои- 동남아 같은 Има мисионери, които ходят в Европа или Южна Азия. 또 그쪽으로 간 선교사들은 반대로 완전 왕처럼 그렇게 대우를 받는데요. Обаче, да, има мисионери, които като отидат в тези страни, към тях се отнасят като към царе. 같은 아시아인데도 한국 사람에 대한 그런 대우가 아주 뭐 특별 그런 대우를 받는데. Много по-специално е отношението към азиатците, по-специално към южнокорейците. 한국이면 우리 그 유럽의 사람들이 그런 지역에 가면 또 얼마나 대우가 높게 받겠습니까? И пък още колко по-добро би било отношението към един европеец, 반대로 말하면 на такова място. 또 유럽인들이 그 아시아의 그런 사람을 또 얼마나 또 무시하겠냐 말이에요. Обратно пък европейците презират азиатците 무식한 사람 하면서 и ги наричат неуки. 그런데 예수 Но 그리스도 в Исус 은혜 안에 Христос, 들어가면은 когато влезем 그 в свободата на 차별이 Исус, 다 사라져. всяка една дискриминация изчезва. 아멘. Амин. Амин. 인격적으로 하나님의 사람으로 서로 인정하고 Започва признаване, служение един на друг като към личност в Христос. 그러니까 바울은 그렇게 그 인생과 가치가 바뀌었다 그 말이에요. И по този начин се променя и гледната точка за ценностите на Павел. 그리고 우리가 그런 배나 예수 안에 있으면 하나님 안에 있으면 우리에게 그런 배나가 거듭남의 배나가 일어나야 한다. Трябва да има и в нас, ние, които сме новородени в Исус Христос. Амин. 누굴 봐도 어떤 민족을 봐도 어떤 사람을 봐도 Нашата гледна точка 차별하지 към 않고. към всеки един човек, към всеки един народ да бъде без разлика. 오히려 그를 섬기고 По-скоро ние да служим 사랑하고 и да обичаме, да се отнасяме към другия личност. 이걸 보고 은혜 받은 사람이라고 하는 거예요. Такъв човек се нарича получил благодат. 아멘. 그래서 은혜 받으면 Ако ние получим благодат, 지극히 작은 자보다 나를 더 작게 여기며 ние трябва да считаме себе си за по-нищожни от най-низко поставени. 그를 나보다 더 높게 여기며 그를 섬기는 것이 자기의 기쁨이 있는다는 Да считаме 뜻이에요. другия за по-горен от нас и да му служим. 이것이 바로 그리스도 안에 비밀을 발견한 사람이라는 거예요. Такъв
е човекът, който е осъзнал тайната в Христос. Амин, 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 амин. И наистина ви благословявам в името на Исус ние да живеем в тази благодат. Амин, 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 아멘. амин, амин, Господи. 한 목사님이 한 성도가 열심히 교회를 청소하는 모습을 보고 Един пастор видял как един човек в църквата много усърдно мете. 예 그렇게 교회 청소를 하십니까? 이렇게 질문을 하니까 И го попитал ти защо си толкова усърден да чистиш тук сградата. 그가 И 대답하기를 той отговорил, 예수님이 나를 섬겨 주셨는데 Исус послужи на мен. 나도 주님의 교회를 섬기는 것이 내게 가장 큰 И за мен най-голямата радост е да послужа на Божия дом. 아멘, 아멘. 이것이 바로 은혜 받은 자의 삶의 모습이라는 거예요. Това е живота на човека, получил благодат. 억지가 아니라 Да върши нещата не на сила, но с радост. Да служи. 아멘. Амин. 아멘, 아멘. 이것이 바로 교회의 Това е работата на църквата. 복음을 맡은 자. Да ние сме приели благовестието. 아멘. 아멘, 아멘. 9절 같이 읽겠습니다. 9 стих да прочетем заедно. тре. И да осветлява всички относно настойничеството на тайната, която от векове била скрита у Бога, който е създателят на всичко. 아멘. 만물을 창조하기 전부터 하나님 안에 있던 비밀이 그리스도를 통해서 나타났다는 거예요. Тази тайна, която от векове е била скрита у Бога, тя се яви чрез Исус Христос. 예수님께서 뭐라고 제자들에게 말씀하셨습니까? Какво каза Исус на учениците си? 너희는 예루살렘을 떠나 온 유대와 사마리아 땅 끝까지 이르러 내 복음을 전파하라. Да благовествате от Юдея, Самария до краищата на земята. 그러나 사도 바울에는 뭐 유대 땅을 떠날 생각을 못했지요. Обаче повечето от апостолите не напускат Юдея. 예, 바울처럼 그런 의식의 변화가 아직 일어나지 않았다 그 말이에요. Те нямат тази промяна, която е протекла в ума на Павел. 처음에 하나님께서 유대인들에게 계시를 주셨지요. Отначало откровението е дадено на юдеите. 근데 유대인들이 하나님의 법을 차버렸습니다. Обаче те отхвърлят Божието откровение. 그러자 그 은혜의 복이 이방인들에게로 넘어가게 된 것이죠. Отива при езичниците. 그래서 이방인들이 구원받고 하나님의 백성이 되는 그런 시대가 온 거예요. И идва епоха, в която езичниците се спасяват и стават сънаследници. 그래서 저와 여러분들 다 구원받고 하나님의 백성이 된 거예요. Ето защо ние сме спасени и ние сме станали Божий народ. 할렐루야. 할렐루야. 근데 이 사실을 И този факт, 이 하나님의 비밀을 가장 먼저 깨닫는 사람이 누구냐 하면 тази тайна, кой я разбира първи? 대제사장도 아니에요. Не са свещениците, 바울이었다. 바울. а е бил Павел. 할렐루야. 할렐루야. 그래서 하나님께서 바울을 이방 선교, 세계 선교의 선봉장으로 세웠다는 거예요. Затова и Бог издига Павел да води мисионерството по целия свят. 여러분 전쟁 영화를 보게 되면은 Когато гледате филми за войни, 전투에서 그 싸우는데 има битки. 가장 그 전투장에 그 군인들을 이끌고 가장 앞에 나가서 싸우는 장군을 선봉장이라고 해요. И пълководец се нарича човекът, който предвожда армията в битка. 그래서 선봉장으로 선택받은 군인은 Този, който е 장군은 избран за пълководец. 전투에서 가장 먼저 싸우다가 죽는 것을 가장 명예롭게 여기는 것이지요. За него е голяма чест, предвождайки армията да загине в битка. 그걸 영광으로 여기는 거예요. 내가 선봉장으로 선택받은 것을 영광으로 여기는 И 거예요. той се смята за избран на това, че е станал пълководец. 내가 국가를 지키기 위해서 내가 국가를로부터 Човекът, който трябва да... 전쟁을 이끌 수 있는 선봉장으로서 내가 선택을 받았구나. Той живее с това чувство на чест, че е избран за пълководец, за да защитава родината. 그래서 선봉장으로 싸우다가 죽는 것을 가장 큰 명예요 영광으로 받아들인 거예요. И приема за най-голяма, най-висша чест и слава да загине в битка като пълководец. 그처럼 바울은 И това прави 내가 Павел. 이방인의 선교 세계 선교의 선봉장으로 선택을 받았구나.
Той живее с тази мисъл. Аз съм избран за пълководец, да благовествам на езичниците. 그래서 이방인들을 섬겨나가는 것을 가장 큰 영광과 기쁨과 명예로 여긴다. И той го счита за голяма слава, чест и радост да загине, споделяйки благовестието на 그러니까 바울이 езичниците. 지금 이것을 선봉자로 선택받은 것에 대해서 감격하거든. 감격. Павел е наистина впечатлен от това. Той е трогнат от това, че е избран за пълководец. 하나님의 비밀을 Той е разбрал 깨닫고 나니까 Божията благодат, 하나님이 Божията 자기를 тайна. 이방 선교의 선봉자로 세웠구나. И е избран за пълководец в благовестието сред езичниците. 사람은 어차피 태어나면 죽는데 Така или иначе, всеки един човек ще умре. 그래. Така е. 반드시 죽는데 어떻게 죽을 것인가? Въпросът е как ще умреш? 명예롭게 우리는 명예롭게 영광스럽게 죽어야 합니다. Ние трябва да умрем със слава и чест. Амин. 아멘. Амин. 죽으려고 그렇게 그냥 하지 말고 А не да правим какво ли не, само и само за да не умрем. 명예롭게 영광스럽게 слава. 죽어야 돼. Чест. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 우리 모두 다 교회를 섬기는 선봉장이 되십시다. Нека всички ние да бъдем живи камъни, които изграждат. 복음을 전하는 선봉장이 되십시다. Да бъдем пълководци в разпространението на Евангелието. 명예롭게 영광스럽게 죽어서 하나님의 품으로 들어가십시다. И да умрем всички с чест и слава и да отидем в Божието обятия. Амин. 이게 다 우리의 선택이에요, 선택. Това е нашият избор. Амин. 12절 같이 읽겠습니다. 11 стих да прочетем. 그래. В когото ние имаме дразновение и достъп с увереност чрез вярата в Него. Затова аз ви моля да не се обезсърчавате от моите скърби заради вас, които са ваша слава. 너희를 위한 나의 여러 한란에 대하여 낙심하지 말라. 이는 너희의 영광이라. Не се обезсърчавайте от моите скърби заради вас, които са ваша слава. 낙심할 것 같으면 사도 바울이 가장 먼저 낙심했겠지요. Ако трябваше да се обезсърчаваме, то апостол Павел трябваше първи да се обезсърчава. 왜냐하면 복음 전하다가 좋은 일 하다가 감옥에 갇혀서 죽게 됐는데. Защото той, вършейки добро дело, благовествайки, е хвърлен в затвор. 낙심은커녕 오히려 감격하며 이 편지를 씁니다. Обаче той написва това писмо без обезсърчение, напротив, той е вдъхновен. 우리가요 사역할 Ние 때 когато служим, 가끔 낙심할 때 있죠. някога се обезсърчаваме, нали? 그래요. Нали? 누가 인정해주지도 않는 것 같고. Сякаш никой не те признава заслугите. 뭐 목사님이 뭐 대우해주는 것 같지도 않고. Пастора не се отнася добре към мен. 그건 낙심할 때 있어요. Има такива случаи да... 복음을 전해도 뭐 누가 알아주지도 않고. Ти благовестваш, никой не ти отдава заслужената чест. 그러나 그 낙심이 될 때 누구를 생각해야 합니까? Но точно когато сме обезсърчени, за кого трябва да мислим? За Господа. 그래요. 예수님을 생각하고 За Исус. 또 누구를 생각해야 돼요? Още за кого? 오늘 이 사도 바울을 И за 생각해요. апостол Павел. 아니 사도 바울은 낙심하지 않았다니까요. Апостол Павел, той не се отчая. 오히려 그 감옥에서 감격하고 있다는 거예요. Напротив, той беше толкова вдъхновен в затвора. 할렐루야. Алелуя. 근데 만약에 Но ако случайно, 내가 복음 때문에 사역 때문에 내가 고난과 어려움을 당하고 있다면 ако аз минавам през скърби заради това, че съм благовестител, 아니 반대로 или обратно, 고난이 없다면 ако нямам скърби, 아무 고난이 없다면 ако нямам никакви скърби, 다음에 하나님 앞에 섰을 때 като отида пред Господа, 무엇으로 상급과 영광을 받을 수 있겠습니까? с какво ще се похваля и каква награда ще ми да бъде дадена? 그래 안 그래요? Нали? 그래서 고난과 어려움을 받거든 오히려 감격하고 Когато дойдат трудности, страдания, скърби, нека да ги приемаме с радост. Амин. 결론입니다. И нека да приключим. 구원은 창세전부터 예정된 하나님의 계획입니다. Спасението е Божий план, още от преди създаването на света. 이방인도 유대인과 동일하게 예수 안에서 흡수가 되고
В Исус Христос езичници и евреи стават наследници на Христос. 성령을 받아 한 몸을 이루게 하신 것이 하나님의 것이. Божията воля е ние да приемем всички заедно Исус Христос, 그리고 Христовия дух, да бъдем 예수님의 едини. 십자가는 자멸의 담을 허무는 평화의 놀라운 사건이야. Кръстът на Исус е събитие на мир, което събаря стената на разделението. 유대인과 이방인을 갈라놓았던 담을 허물어서 하나 되게 했다는 거예요. Тази стена, която разделяше евреи от езичници, беше съборена и те станаха едно. 교회는 차별이 전혀 없는 사랑이 궁극지. Църквата е общност на любов, в която липсва разделение. Амин. 아멘. Амин. 이어나가 И 똑같아. ти и аз сме едно. Амин. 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 나는 형제, 나는 자매. Аз съм брат, ти си сестра. Алелуя. Амин. Амин. 한 몸 부모이신 Едно тяло. 하나님의 아멘. 똑같은 통일한 자녀예요. И всички ние сме деца на единния ни родител Бог. Амин. Амин. 교회는 예수 그리스도의 반석 위에 세워진 성전. Църквата е храм, изграден върху Христос като крайъгълен камък. Амин. 산돌되는 Ние сме 성도 живи 하나하나가 교회를 세워나가는 것이에요. които изграждаме църквата. 그리고 그 성전에 성령이 거하시는 것이에요. И в този храм пребъдва Святия Дух. Амин. 신앙은 절대 혼자 하는 Така 것이 че 아니에요. живота на вяра не се води сам. 성도에게 서로 관심을 В общението 가지고 на светиите трябва да има споделяне. Амин. 누가 안 나오거든 왜 안 나온가 관심을 가지고 기도도 하고 또 신방도 하고 전화도 하고. Ако някой не идва, да му се обадим, да отидем до тях, да го питаме как е. 할렐루야. 할렐루야. 오늘 아침에 똥주가 생일인데 아무도 축하를 안 해준다고 입이 이마치 나왔어요. Тончо е имал рожден ден, обаче никой не го е поздравил. 예배 끝나고 다 축하해주세요. Яница ме поздрави. Яница и Иван ме поздрави. Като свърши богослужението, всички да го поздравите. Ами, не е вярно. Яница 네, ме И двамата с Иван го 그러니까 다 서로 관심을 성도